Имахме един час отпуск. Да, заключи. Роден на 6 по старому, 19 юли по новому, 1837 година. Обесен на 6 по старому, 19 по новому, февруари 1883 година. Известен е като дякон, апостола, главния книжар, Тропчо, Ефенди Аслан Дервишолов, Васил Левски, Аслан Дервишолов Кърджалъ, Драгой, дякон Игнатий. Роден е на 6-19, роден е в Карлов, семейство на Иван Кунчев. Известен карловския майстор Бояджия, попския род Кунчеви, Инакина Василева Караиванова от рода на Караиванов Тинков Христов Стъкчиев, прочут карловски майстор на чешми и кълдарими. Има две сестри, Яна и Марийка, и двама братя, Христо и Петър. Едно дете умира рано. Васил учи в Карловското зимно училище и след това в класното училище Стара Загора. 1851 година. Баща му след постепенно загубване на зрението умира от мозъчен кръвоизлив. Почива и най-малкото дете в семейство. Най-голямата дъщеря омъжена и не живее в бащиния си дом. За прехраната дома се грижат тримата синове. 1858 година. Става монах и приеме името Игнатий. 1861 година. Игнатий става дякон. 1862 година. Взема участие в първата българска легия на Раковски Българ. Получава името си Левски поради лъския скок по време на военните упражнения. 1864 година, 1866 година. Учител в Бонягово, Карловско. Ноември 1866 година. Пътува до Яж за среща с Раковски. 1866 година, 1867 година. Учител в Еникьой, Добрижа. 1867 година. Става знаменосец на четата на Панайот Хитров. 1867 година, 1868 година. Участва във втората легия на Раковски в Белград. 1868 година. Пътува до Румъния, връща се в Зайчар, след което отново заминава за Румъния, прави опит да създаде независима комитетска мрежа в България. Получава подкрепите единствено на българското общество и започва първата си обиколка из страната на 11 декември 1868 година. 11 декември 1968 година, февруари 1869 година, март, април 1869 година. Връща се в Румъния, стои 2 месеца там. 1 май 1869 година. Тръгва за втората си обиколка из България. Започва да изгражда мрежа в България. Връща се в Румъния, става за преместването от центъра в България, но намира подкрепа. Участва в образуването на БРЦК заедно с Каравелов. 26 май 1870 година. Напуска Румъния и започва да изгражда центъра в Българско. 29 април 1872 година. Участва в Общото събрание на Българския революционен централен комитет в Букурещ. В края на юни 1872 година напуска Букурещ и продължава да действа като апостол. 22 септември 1872 година. Димитър Овчи организира обора на турската поща в Арабакумак. След залавянето на участниците започва провала в организацията. 1873 година. Левски отказва да обяви бунт по нареждане на Българския революционен централен комитет и Каравелов в Букурещ и решава да отиде в Румъния, след като прибере архивите, за да се разбере с миграцията. Но председателството му води до арестуването. На 6-19 февруари 1873 г. Левски е осъден на смърт чрез обесване. Присъдата е изпълнена. Остава безсмъртието. Най-интересното, което е за него, това, което е написал в стихотворението на Ботев, което е много важно, какво е загубила България. А то е следно. Обесването на Васил Левски. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване, и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачеш? О, зная, ти плачеш, майко, зато и че си черна рубиня.
Затуй, че Твоя свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи, там близо край София, стърчи, аз видях черно бисило. И Твой един син Българио, виси на него със страшна сила. Гарва над грачи грозно, зловещо, псете и вълци вият полята. Старци се молят Богу горещо, жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен, викове гонят тръни полета. Изтутни братства, след плач без надежда, навяват на теб скръб на сърце. Това е най-силното стихотворение, което намерих едно съвременно стихотворение от едно 11-годишно момиче, което какво представлява България в момента, което е много интересно. Спи, дяконе, не се събуждай. Спи, дяконе, не се събуждай. Остани в незнайния си гроб. Добре си ти, оттам не виждаш съдбата на достойния ни род. Не виждаш майките, които днес не раждат. Стариците край кофите за смет. Бащите с джобове празни. В ръцете с куфари и здравет за късмет. Децата ни са вече на изчезване. Селата мъртви, пусти градове. Строим хотели, паркинги, гаражи. Край просяка минава БМВ. По пътя към Европа се подават в ръцете кукли малките моми. Те десо си сънища сънуват, стаена скръп в очите им гори. Спи, дяконе, не се събуждай. Добре си там по черната ни пръст. Завиждам ти за той, че не дочака мечтата си, разпънати на кръст. Това е съдбата едно 11-годишно. А има едно нещо, което говори за нашите съвременни политици също много силно от Екатерина Пенчева стихотворение. Нарочно съм ги избрал трите стихотворения, което е портрет. Много от портретите висят при българските политици и тя си го е написала. За мен е много Васил Левски на вечерия на 175 години от рождението му. Портретът на Левски виси или виси над умните наши държавни глави. Те си затварят очите дори и пред хората, ронищи сиви сълзи. Виси ли портрета с години, с гръб са към него, велможите важни, ръкуват се смело, хванят се здраво, на чужди царе от далечни държави. Портретът ни гледа с печално лице, какво ли си мисли с болно сърце? Ние прививаме гръб не от днес, за нечий наш или чуж интерес. Апостоле, виждам, че още ти бдиш над мъдрите наши държавни мъже. Те ни обръщат слепи очи към Твоето име, към светлия ти лик. Портретът ти, братко, виси или виси, висилото черно стърчи ли стърчи. Въжето е впримчило нашия врат. Какво да се прави? Печален обрат. Дишам, немея, думите не стигат. Портретът мълчи, не иска да види. На кръст е разпънато нашето племе. Българи, хайде в ръце да се вземе. Това са няколко стихотворения. Предлагам в момента да поднесем венеца за този наш най-известен герой, който в момента се опитват дори и да го премахнат и от история, от абсолютно всичко, но мисля, че във всеки един българин има място за неговото сърце. Предлагам да го поднесем. Ако някой има още нещо, което иска да каже. Вечна памет. Народ се събуди българския народ. Парички да направим памет. Да. Имам предложение, ако трябва само нашата партия, ако трябва Стамбулийски, да правим подписка, да събираме. Делото на Левски не иска отделна партия, иска на всички граждани. Да. Ще се обърнем към всички, без да гледаме политически. Не може да търпим политически моменти от една такава, от един герой. Нека да се събираме, да говорим на един и същи език и да гледаме да продължи българското племе. Защото дори имаме един политик от Стамбулийски, който казва: на нас българи не ни трябва. На мен българи не ми трябва. Мен ми избират циганите. Е много прав. За това вие българите не ми трябва. Това го е казало, който го избира доста време, но това са неща, които ние сме си виновни за
този начин. Дано да си подадем ръка един към друг и да се опитаме да си помагаме. Всеки може да изпадне в беда, в други неща. Нека да развием този град, нека да развием нашата държава, нека да поднесем венец. Ело, айде с тебе. Нека да